След обиколката на остров Сантяго, хванах поредния вътрешен полет и се върнах на Сао. Здравейте от улиците на Санта Мария на остров Сао в Кабо Верде. Тук неофициалното мото на страната "Без стрес" важи с пълна сила. Хората казват: не бързай да свършиш утрешната работа днес. Сао е островът, на който е най-вероятно да пристигнете, ако пътувате за Кабо Верде от Европа. Санта Мария е известна със своята дълга плажна ивица, която се губи в хоризонта. Тук се намират и някои от най-престижните хотели в цялата страна. В същото време градчето е място на контраст. Първото ми впечатление е, че мястото е доста туристическо, но в същото време не можеш да сбъркаш това, че се намираш в Африка. След краткия ми престой в Санта Мария, пътят ми продължи към островите Сантяго и Фого, за които вече ви разказах. На връщане отседнах отново на Сао за самия финал на приключението, но този път в неговия административен център. Намирам се в град Еспаргос на остров Сао. Това е петото място в Кабо Верде, където се настанявам, и последното преди да си хвана самолета за Европа. Централната улица на градчето е доста оживена вечер. Съвсем случайно се натъкнах на подготовка за фестивала на Сао, който по традиция се състои през февруари. Вечерта в Еспаргос завърши с тягане на раницата. На следващата сутрин се отправих на обиколка, която включваше доста любопитни спирки. Остров Сао предлага идеални условия за кайтсърф и не случайно страната може да се похвали с не по-малко от 3 световни шампиони в този спорт. Те са тренирали именно тук, на Кайт Бич. Отправихме се и към западното крайбрежие. Прехраната от морето е в основата на ежедневието в Кабо Верде. Този паметник е увековечил традиционния метод за улов на риба тон директно от брега. Буракона също е място, което си заслужава да посетите, ако идвате към остров Сао. Това е пещера, известна още като синьото око, защото по обяд слънцето озарява водата в нея в ярко син цвят. Феноменът обаче е най-силен през лятото, а в този облачен януарски ден магията ни се изплъзна, затова просто продължихме нататък. Друга магия, която също не ни се показа в пълния си блясък, беше миражът в северната част на Сао. Дойде време да се намокрим за последните две атракции от обиколката.
Първо се докоснахме, съвсем буквално, до лимоновите акули. Условието беше ясно. Потапяш камерата, но си пазиш пръстите. Бързо разбрах защо. Акулите на няколко пъти провериха устройството ми, за да разберат става ли за ядене. Плитчините тук са техният детски рай. Докато са малки, лимоновите акули намират безопасност в този залив, защото е твърде плитък за големите акули, които са основните им врагове. Екземплярите в залива са с дължина до около 1,5 метра. След като пораснат, акулите излизат в открито море и се връщат тук само за да родят своите малки. Възрастните достигат дължина от над 3 метра. След като посетихме лимоновите акули, пробвахме да поплуваме и в солниците на Сао. Това се оказа безкрайно лесно, тъй като в едно отношение езерото прилича на мъртво море. Водата е толкова студена, че човек просто не може да потъне. Сядаш, излягаш се назад и стоиш на повърхността. А след като излезеш, кожата ти изглежда така. С това завърши моето приключение в Кабо Верде. Това е една от страните, които завинаги ще останат в сърцето ми с красотата на природата си и топлотата, с която те посрещат хората там. Място, където времето сякаш тече по други правила. Ако търсите душата на Атлантика, ще откриете именно тук. Чао, Сао, и до нови срещи!